поредна тежка загуба за света на музиката, големият Джордж Майкъл си отиде на връх Коледа. Така започват новините на 26 декември. Здравейте, аз съм Десислава Пейчева. Ето какво още се случи днес. Голямото завръщане след празниците е белязано от инциденти, катастрофи и задръствания. Над 1400 пациенти минаха през Пирогов през празничните дни. Светът скърби за поп-иконата Джордж Майкъл. Инциденти и серия от катастрофи белязаха края на коледните празници. Интензивен е трафикът в столицата, където се завръщат над 80% от напусналите за първата серия почивни дни автомобили. По традиция най-натоварено е по входовете на големите градове, а мокри настилки и частични заледявания допълнително усложняват обстановката. Засилено е полицейското присъствие в цялата страна. Успяват ли да реагират органите на реда? Ще ни каже сега на живо Пламен Петров. Добър вечер. Добър вечер, Деси. Добър вечер на зрителите на Канал 3. Както и ти каза, над 80% от напусналите 250 хиляди автомобила в началото на коледните празнични дни се завръднаха днес в столицата. В момента виждате, че трафикът не е по-малко натоварен. Точно се намираме на входа на Цариградско шосе. За съжаление, тук обаче е доста тъмно, защото се получи авария от електричеството, което осветяваше булевард Цариградско шосе, така че евентуално от Столична община, ако не чуват, могат да направят своевременно и да поправят тази авария. Но каква е трафика в момента, какви са условията, какви са пътно-транспортните произшествия, всичко това сега ще разговаряме с комисар Тенчо Тенев, началник отдел пътна полиция към Столична дирекция на вътрешните работи. Добър вечер, господин комисар Тенев, и честита Коледа. Можем ли да кажем, че беше сравнително спокойна тези коледни празници относно трафика в столицата и региона? Да, относно трафика беше малко по-спокойно, но относно нарушенията беше доста... Натъкнахме се на доста нарушения от страна на водачите. Само за изминалите два дни имаме 13 водачи, заловени след употреба на алкохол. А днеска наистина трафика е доста интензивен. Виждате, че времето се влуши, пътищата са хлъзгави, мокри, настилката е много мокра. Хората се движат в интензивни колони, движението се осъществява в колони. Просто съветвам гражданите да карат много внимателно. На всички входни артерии на столицата има наши полицейски екипи, които да подпомагат предвиждането към центъра на столицата. Така че много моля гражданите много внимателно и да спазват необходимата дистанция. Като че ли трафикът се засили в последните 4-5 часа? Ние днес цял ден следим какъв е трафикът. По обяд бяхме на входа на София от към Владая. Сега тук е малко по-интензивен. Това ни прави впечатление. Няколко верижни катастрофи се получиха както в района на София, на автомагистрала Тракия, на Хемо също е натоварено движението, преди Владая също на Драгичево имаше катастрофа. В самата София имаше няколко тежки и неприятни инцидента. Да, точно така. Има няколко катастрофи днеска. Днеска са две тежките катастрофи. Едното на 5 км преди София на склона за Нови Хан. Лек автомобил, движейки се по пътното платно, застигнато друг автомобил с висока скорост, блъска го отзад, измества го и лек автомобил се завъртя и се удари в предпазната мантинела между двете платна. Беше затворено за много кратко време платното в едната лента. Наложи се спешно да изпратим наши екипи да обработим произшествието и да пуснем автомобили, тъй като се беше натрупала доста така колона от километър и половина автомобили. В София също на булевард Сливница, малко посока от Люлин към центъра, след моста на Захарна фабрика, лек автомобил спира на червен сигнал на светофара, друг с висока скорост го удря отзад, измества се автомобила и завърта се и се удря в едно заведение за бързо хранене. Съжаление, там една женичка, която е пострадала с травми по краката. Оказва се, че водача, който е блъснал автомобила и е с високата скорост, е употребил алкохол, бе изпробван за наркотици, се оказа, че е употребил и наркотици. Всяка година говорим едни и същи места. И същи неща. Алкохол и превишена скорост. Според инцидент с нощи, буквално метри тук, където се намираме с вас, отне живота на една жена. Да, с нощи, за съжаление, нали, моите съболезнования към близките на починалата. По пътя от Пловдив за София, малко след разклона за Черна Маца, разклона за Панчарево, а за Казичене. Автомобил, движейки се с висока скорост, излиза от пътното платно, завърта се и се преобръща. Пътували са майка и син. Майката пада от удара под автомобила отдолу. Съжаление, сина не успял да измъкне от автомобила и тя е починала на място. Там нямаме данни за алкохол, но за съжаление високата скорост, която е управлявало момчето му, е създало неприятни инциденти и се е получило непоправимото. Направим впечатление, че вашите служители, контролните органи на реда, днес се бяха почти навсякъде в София, поне там, където имаше възлови точки.
те на места, когато се налагаше, регулираха движението ръчно. Да, точно така. Само ще ви кажа, че за последните два дена имаме 300 клипа за превишена скорост на територията на София, които са годни и ще бъдат изпратени часитки на водачите. Нашите контролни органи, за тях нямаше почивен ден и Коледата я изкараха на работните си места на пътя. Регулираме движението, подпомагаме, същевременно и контролираме. Работиха всички автопатрулачети, които са снабдени с мобилни камери и снимаха нарушенията за скоростта, а същевременно и правихме специализирани полицейски операции за употреба на алкохол. Поради това има толкова много алкохол хванат за последните два дни. Казахте вече, че основните причини за всичко това са алкохола и високата скорост. Лошото време също е предпоставка. Виждаме сега и в момента вали. Твърде вероятно температурите да паднат, пътя да бъде заледен. Какви са съветите, които отново ще дадем за пореден път на нашите зрители? Да, очакват се понижаване на температурите. Ние следим много така изкъсо прогнозата за времето. Дават го интензивни валежи на по-високите места и в сняг. По магистрала Хемус, по сведение на колегите, вече прехвърля сняг. Пътищата са заледени. Искам да кажа на хората, които тепърва предстои да се преберат в София тази вечер в по-късни часове на денонощието, карайте по-внимателно и следете, ако имате в автомобилите температури, които показват външната температура. Защото около 0 градуса, около минус 1, там където не е опесъчено или не са хвърлени така смеси, които предотвратяват заледянието, може да има и рисковани участъци от пътя. Карайте с много по-малка скорост, от която е дадена по закон за движение пътища, за да може да спрете своевременно. Слагайте си предпазните колани задължително, зареждайте си автомобилите, защото не се знае дали няма да попаднете някъде в някое голямо задръстване и да се може да чакате известно време, за да ви е топло в самия автомобил. Слагайте зимна течност на чистачките, защото сега в момента, като се карва в колона и се цапат много стъклата на автомобилите, и ако нямате такава течност и ви замръзне, няма да може да видите нищо отпред. Това ще ви създаде допълнителни неприятности и ще ви накара да бъдете по-осторожни. Аз към тези ваши пожелания ще прибавя, разбира се, и още няколко. Детските столчета, задължително задната седалка за младите семейства. Забранено е говоренето по телефона, използването на телефона и да спазват дистанция. Точно, най-вече да спазват необходимата дистанция. Двойна дистанция, тъй като в момента, казах пак, времето е неприятно, пътищата са хлъзгави и времето за спиране ще удължи с няколко метра. Така че малко по-голяма дистанция. Аз ви благодаря за това мнение. Уважаеми зрители на канал 3, разбрахте какви са произшествията в столицата, разбира се, или за щастие, ако можем така да кажем, без жертви са днешните случаи и на пътно-транспортни произшествия в София. Времето се влошава, бъдете внимателни на пътя. Ако евентуално пък ви предстои прибиране малко по-късно в днешния ден в часовете до края на деня, бъдете внимателни и спазвайте дистанция. Това е от тук, Деси, към теб. Благодарим ти, Пламен Петров, за обстановката на пътя, а междувременно тежка статистика оповестиха от Пирогов след първата серия празници. Става ясно, че само за последните дни през спешния център са преминали над 1400 пациенти, като се забелязва рекорден брой инфарктни случаи. Майя Александрова, съобщение. Само на 24 декември в болницата са приети 6 души с инфаркт. За сравнение от Пирогов посочват, че случаите на сърдечен удар в делнични дни са около 1-2. Това са пациенти между 32 и 76 годишна възраст. 6 мъже и 3 жени, като всички от тях са в добро състояние. Надяваме се да ги изпишем след няколко дни с подобрение. Имаше от тях и тежки процедури, в които се наложи отваряне на повече от една виновна артерия за инфаркта, така че благодаря на общите усилия на екипа, тези пациенти са добре. От Пирогов отчетоха още, че за съжаление пада и възрастовата граница при инфарктите. Общо за празничните дни през болничното заведение са преминали около 1400 пациенти. Малко над 200 от тях са приети за лечение. Те са настанени основно в травматологията и хирургията. По отношение на травматологичните болни, това са повечето възрастни хора паднали, което е нормално за сезона. Хирургичните болни, по-голямата бройка с кръвотечение, също обяснимо с сезонността и с нарушаване на диети, които би трябвало да спазват. Някакви по-тежки или по-особени случаи за празниците не е имало. Към момента няма случай на пациенти, постъпили в травматологията заради инциденти с пиротехника. В токсикологията са настанени хора, които са получили алергични реакции от храни. Има и един непълнолетен, който е прекалил с алкохола.
Охранителят, който намушка младеж в столичен мол, остава в ареста. Инцидентът стана на будни вечер след съмнения за кражба на дрехи. 32-годишният охранител Пламен Христов остава в ареста, реши съдия Стефан Милев от Софийския градски съд. Вероятно на Христов ще бъде повдигнат обвинение за опит за убийство. Самият Христов не отговори на въпроси. Съжаляваш ли, че стигна до тук? Според съдия Милев е доказано, че намушканият Робърт Алао и приятелката му Катрин Иванова са откраднали пуловер от магазина. Гардът обаче не действал, за да предотврати кражбата, а направо решил да наказва крадеца. Той измъкнал Алао от друг магазин и го вкарал в пробната на охранявани от него обект, където започнал да го удря с юмруци. Тогава крадецът взел стол и ударил Петров по главата. Заради удара гардът извадил нож и пробол на няколко места съперника си. Крадецът е с няколко криминални регистрации за унищожаване на чуждо имущество, продажба на наркотици и кражба, извършена преди няколко дни на 9 декември. Решението на съда не е окончателно. Новините на канал 3 в понеделник продължават. Ден на траур в Русия след авиотрагедията в Черно море. И първи версии за инцидента с разбилия се Ту-154. Над 3000 души бяха изненадващо евакуирани в Москва. Водещата международна новина днес е поредната голяма загуба за света на музиката. Легендарният Джордж Майкъл издъхна в дома си в Лондон на 53 годишна възраст. По първоначални данни, причината за смъртта на поп-иконата е сърдечна недостатъчност. По ирония на съдбата, изпълнителят на една от най-емблематичните коледни песни издъхна на връх християнския празник. Джордж Майкъл дочака последната си Коледа и почина в нощта, в която тя си отиде. Причините за смъртта на поп-легендата все още се установяват, като според официалната информация сърдечни проблеми са довели до кончината на певеца. Според други слухове обаче, Джордж Майкъл е починал след осложнение от бронхопневмония. Майкъл беше открит хомосексуалист и през годините имаше много спекулации, че е болен от СПИН. Преди 5 години прекъсна турне заради здравословни проблеми, наложи се да се лекува от пневмония, често срещано осложнение при ХИВ позитивните хора. Джордж Майкъл пленяваше публиката с характерен мъжки глас и едни от най-добрите изпълнения в поп-музиката. Певецът беше роден в Лондон в семейството на кипърски грък. В началото на кариерата си си измисли артистичния псевдоним Джордж Майкъл, притеснен, че рожденото му име Георгиос Кириако Панайотиу е твърде сложно за произнасяне. Джордж Майкъл дебютира в началото на 80-те години, като сформира дуета Wham, заедно с най-добрия си приятел Андрю Риджли. Двамата записват поредица от мегахитове като Wake Me Up Before You Go Go, Freedom, Last Christmas, Wham Rap и много други. Дуетът се разпада през 1986 година и Джордж започва соло кариера. Джордж Майкъл е един от малкото поп-певци в света с над 100 милиона продадени албуми. Загубата на великия Джордж Майкъл шокира света. Музикални легенди не скриха възмущението си, че отиващата си година се оказа фатална за редица знаменитости, сред които Принс, Дейвид Бауи и Ленард Коен. Хиляди почитатели на Джордж Майкъл пък заляха социалните мрежи с негови песни. Вратата на дома му в Източна Англия усъмна затрупана от цветя и послания. Домът на Джордж Майкъл се събуди в самота. Още в ранната сутрин, след смъртта на певеца, почитателите започнаха да поднасят цветя пред дома на британската поп-легенда в Оксфордшир. Новината за смъртта на Джордж Майкъл натъжи негови колеги и медии. Вълна от съпричастност и съболезнованията заляха социалните мрежи. 2016-та загубихме още една талантлива душа, написаха Дюран Дюран в официалната си Twitter страница. Шокиран съм, загубих обичан приятел, най-милият, отзивчив и брилянтен артист, сподели друга британска легенда в Instagram Елтън Джон. С Богом, приятелю!
още един велик артист ни напусна. Може ли вече 2016 година да върви на майната си, написа Мадона. Ти дари света с невероятната си дарба. Каква легенда, каква загуба. Ще продължим да те обичаме, споделила Тоя Джексън. Дълбоко сме натъжени от смъртта на двукратния носител на Грами Джордж Майкъл. По време на кариерата си, обхващаща близо 4 десетилетия, а Джордж се превърна в една от най-обичаните поп-икони, написаха в официално съобщение екипът на наградите Грами. Току-що разбрах за смъртта на моя приятел Джордж Майкъл. Той беше брилянтен талант, много съм натъжена, написа американската водеща Елън Дедженерис. Почивай в мир, Джордж Майкъл, ти беше абсолютен гений, написа блуз легендата Найл Роджерс. Звездата от Игра на тронове Гвендолин Кристи изрази съболезнованията си и написа «Почивай в мир, легенда». Отчавям се от 2016 година. Джордж, ти вдъхновяваше и изпълваше стаята с настроението си и детството ми с такива моменти на величие. Благодаря ти, написа Стела Маккартни в Твитър. Почивай в мир, Джордж. Не мога да повярвам. Такъв невероятен певец и човешко същество. Отиде си прекалено рано, написа Брайан Адамс. Почивай в мир, Джордж Майкъл. Благодарна съм за музиката ти, сподели и Упи Голдбърг. И към останалите новини от света. Ден на траур в Русия след самолетната трагедия, при която загинаха 92 души. В Москва пристигнаха първите тела на жертвите, а експертите разкриха и първи версии за инцидента. Близо 3500 души продължават операцията по издирването на черните кутии. Именно те се очаква да разплетат мистерията. Пилотска грешка, техническа неизправност на самолета или проблем с горивото. Това са основните версии, върху които работят властите. Тероризмът не е сред тях или поне не е основна, обявиха от Военното министерство в Москва. Така или иначе, цялата истина ще излезе наяве с черните кутии, които са основна цел на екип от над 3000 души. В първите 24 часа открихме 11 тела и над 150 фрагмента, повечето край бреговете на Сочи. Операцията е много интензивна. А екипът непрекъснато се увеличава, като хората се редуват на три смени в търсене на нови следи. Едно е сигурно. От намиращите се на борда 84 пасажери и 8 членен екипаж следа няма. Няма и надежди за оцелели. За съжаление няма. 24 часа след началото на операцията оцелели не са открити, така че изразявам дълбоки съболезнования към близките на загиналите в този инцидент. Медицински експерти са започнали да взимат ДНК проби от роднините на жертвите, за да могат да ги идентифицират. Губернаторът на Краснодарска област информира, че повечето от телата са паднали в морето, повечето от тях вече са транспортирани в Москва. Междувременно стана ясно, че водолази от Министерството на извънредните ситуации на Русия са намерили на миля от брега отломки, които вероятно са от разбилия се Ту-154. Те са открити на дълбочина от 24 метра. Припомняме, че самолетът Ту-154 на Руското министерство на отбраната с 92 души на борда изчезна от радарите в неделя сутринта, две минути след като излетя. Руският президент Владимир Путин нареди държавна комисия да разследва инцидента. Съболезнования изразиха десетки държавни лидери, включително българският премьер Бойко Борисов, който днес изпрати съболезнователна телеграма до колегата си Дмитрий Медведев. Междувременно терористични заплахи наложиха евакуацията на близо 3000 души в Москва. Полицията в руската столица отцепила три железопътни гари след получени анонимни заплахи за бомби. Агенция ТАСС информира, че полицията използва специално обучени кучета, за да провери Казанска, Ленинградска и Ярославската железопътни гари, които са станали обект на заплахи. На мястото от сутринта бяха изпратени екипи на полицията, пожарно-спасителни подразделения и спешна помощ, но след направени огледи стана ясно, че сигналите са били фалшиви. Органите на реда използват всички средства, за да заловят човека, който е предизвикал паниката. Нови данни за атентатора от Берлин. Според британски медии, Ани Самри принуждавал свой племенник да убие роднина, за да докаже предаността си към ислямска държава. Според полицията в Тунис, Самри е изпращал пари на племенника си Фади, за да пристигне в Европа преди атентата. Терористът принуждавал Фади да ликвидира войчо си, за да докаже верността си към ислямска държава. Става дума за човек, който е роднина както на Фади, така и на самия Амри, защото е съпруг на сестра му. След берлинския терористичен акт на 19 декември силите за сигурност в Тунис ликвидираха на 23 декември терористична клетка от трима души, свързана с Амри. Вечерта на 19 декември той вряза камион в коледен базар в центъра на Берлин. Загинаха 12 души, а 48 бяха ранени. Самият терорист беше убит на 23 декември край Милано при престрелка с полицията.
Това не е всичко от днес. Останете с нас, за да видите още. Бащи на протест за правата си пред Съдебната палата. Кои са опасните кредити преди празниците? У нас в Деня на бащата родители на протест. Бащи се събраха пред Съдебната палата в София, за да изразят недоволство срещу, по думите им, пренебрежителното отношение на властите към правата на децата и родители в развод. Протестът се провежда за пета поредна година в Деня на бащата, а родителите настояват за законови промени. В момента ситуацията е такава, че при раздела на родителите детето по неволя трябва да се раздели с единия от тях. Такава е съдебната практика. Обикновено при майките се случва да стане отглеждащия родител. За бащата остават два уикенда, които са крайно недостатъчни. Ние се превръщаме първо в неделни татковци, след което детето постепенно се отчуждава от нас. Ако конфликта между родителите се задълбочава, се стига и до родителско отчуждение. Децата ни намразват и повече не искат да ни виждат. Има такива случаи сред нас. И всичко това е във вреда на децата. Ние искаме да се промени закона, така че да се възприеме системата на споделеното родителство. Другото, което е голям проблем и заради което сме тук, е неизпълнението на съдебните решения. Защото дори това, което има в сегашния закон, не се спазва. Вие имате ли лична причина да се включите? Да, разбира се, имам. Моите деца са в чужбина. За щастие, те не са отчуждени от мен, но трябва да пътувам. Сега ще пътувам за нова година да ги доведа тук. За Коледа бяха при майка си, но не ги чух нито по телефона, нито разбрах как се, нито можах да ги поздравя, нито да им дам подарък. Ще се случи на нова година. В знак на протест пред Съдебната палата дойде и баща, облечен като дядо Коледа. Той изрази недоволството си нестандартно, поставяйки половина лха, украсена от едната страна и без клони от другата, като символ на неравенството на родителите след развода. Сериозно наводнение съсипа емблематична школа в Казанлък. Училището на известния учител по физика Теодосий Теодосиев беше опустошено само няколко месеца след основен ремонт, финансиран от дарители. Водата е тръгнала от горните два етажа на училището, в което се помещава школата на популярния преподавател. Но да, имаше за върши несвойствени неща за един учител по физика, който подготвя ученици за олимпиади. И това не е за първи път, това е от много години. Ето, при няколко години на връх Юлигин съм изгледал 7 кофи вода от една стая, която тече вода от горните стая върху осилоскопите ми. Така че това не е за първи път. Това е хубаво, че дойдохме горе-долу на време. Сега ще изнесем и тия мач, ще ги посушим, защото това е чисто ново зареждане, което е мой огромен неплатен труд. Значи, при много години сме спечели някакъв златен медал на Международна олимпиада, което ми струва не хиляди часове, хиляди денонощия безплатен труд. Някои съответен министър е дал целево пари за школата по физика, купили сме столови маси и така нататък. И сега вижте, че върху тях тече вода отгоре и тези ще ги спасим. Учителят събра учениците си на помощ, за да спасят имуществото, което не е засегнато от наводнението. Нямаме избор. Това е школата и за да може да се поддържа работата и трябва да се правят такива работи. Основният алгоритъм на човечеството е да отвръщаме на злото с смивка и с доброта. До момента не е ясна причината за теча. Лесно кандидатстване, бързо одобрение и кратък срок на изплащане. Това са част от предимствата на бързите потребителски кредити, които придобиват все по-широка популярност. Оказва се обаче, че крият и много опасности. Какви, разказва Пламен Петров. Един от най-търсените продукти от този тип са онлайн кредитите до заплата. Не са редки случаите, в които се тегли бърз кредит и за изплащане на належащи сметки, за спешни и непредвидени разходи. Сумите, които се теглят, най-често са между 200 до 500 лева. Това са много скъпи продукти и когато изтеглим повече и по-големи суми от тях, обикновено изпадаме в невъзможност да ги плащаме и обслужваме. Много голяма грешка, която често правят българите, е да теглят втория бърз кредит, за да могат да погасяват първия. После изпадат затруднения да погасяват и първи и втория, теглят трети, за да могат да погасяват втория и така се завъртат в една спирала, която не води до нищо добро. Кредитите позволяват на потребителя в подходящо за него време да получи одобрение за желана сума. Само с няколко клика и до няколко часа парите да са при него. Получаването на онлайн заем до 30 дни е наистина лесно,
но всъщност се оказва, че изплащането им е трудна задача. Това е продукт с кратък срок и смисъл му е точно такъв да го върнат в максимално кратко време, защото това са много скъпи продукти. Въпреки че законово преди 2 години се сложи таван на оскъпяването при бързите кредити, че не трябва да е повече от 50%, почти всички фирми намериха начини да заобикалят това законово изискване, въвеждайки допълнителни такси, с което пак запазват оскъпяването, което достига до 200-300%. Затова разтягането във времето на по-дълго време на един такъв кредит може да доведе до сериозни проблеми, защото това оскъпява. Човек почва да се задъхва да плаща тези суми и води до проблеми. Друг проблем, който срещат клиентите на кредитите до заплата, е, че в някои случаи не получават реална информация за дължимата сума по договора за кредит. Освен това, има различни такси, които не са ясно дефинирани и потребителят лесно може да се заблуди. За съжаление, има и доста некоректни фирми, които не разясняват добре на потребителите с какво се захващат, не казват какво ще се случи, ако те забавят плащанията, колко ще се оскъпи, какви са наказателните такси за това забавяне. Не им казват, че ако няколко месеца не върнат, ще ги осъдат и съдия изпълнител ще дойде и ще му пише имуществото и ще го обяви за продан. От което страда целият сектор. Много често клиента в така бързината на искането да осигури парите въобще не поглежда какво подписва и какво му струва всъщност му струват тези пари. Не се запознава в детайли с продукта, с това какъв е ангажимента му за плащане, дали избрал седмични вноски. Тоест това го разбира, но не го осмисля много, че трябва всяка седмица, когато избере седмични вноски да внася или месечни, когато какви са сумите, че не трябва да закъснява дори един ден, защото почва да текат санкции. Което после му води проблеми. Много пъти хората се оплакват, а се оказва, че са подписали договора, в който много ясно са обяснени тези условия. Така че съветът към потребителите е първо да ползват бързи кредити наистина само за много необходими неща. Според Тошев, ползването на бърз кредит за закупуване на скъпи подаръци и ходене на почивки не е желателен. Ако ви се налага да правите ремонти и искате да теглите кредит, съветът на специалиста е да теглите потребителски кредит от банка, който е с много по-приемливи условия за изплащане. А като алтернативен метод на бърз кредит, може да ползвате и кредитните карти. И отново поглед към света. Кървава статистика зад океана. Най-малко 27 души са били застреляни в американския град Чикаго през почивните дни за Коледа. Убийствата са се увеличили с повече от 50% от миналата година насам. 7 от жертвите са застреляни през последните 2 денонощия. При последната стрелба е загинал 18-годишен младеж, който е застрелян няколко пъти във врата и гърба, докато шофирал. Той е откаран в болница, където само е констатирана смъртта му. По този случай няма задържани, а през 2015 година в почивните дни по Коледа са простреляни общо 30 души, 6 от които загинали. Тази година е първата от почти 20, в която от началото до сега са регистрирани над 700 убийства в града. Новоизбраният президент на Съединените щати Доналд Тръмп ще отмени до 70% от указите на своя предшественик Барак Обама. Той ще се заеме с тази задача веднага след встъпването си в длъжност на 20 януари. Съветникът на милиардера изрази увереност, че с помощта на опитни юристи Тръмп ще успее да постигне отмяната дори на тези укази на Обама, които не подлежат на преразглеждане или анулиране. Междувременно, новоназначеният директор на комуникациите на Белия дом Джейсън Милър се отказа от поста си с мотива, че иска да се посвети на семейството си. На неговата позиция ще бъде назначен Шон Спейсър, който е един от настоящите говорители на Доналд Тръмп. Сега нещо любопитно. Нов световен рекорд. Французинът Тома Кови преплава света за 49 дни. Днес той акостира на пристанище Брест. Кови се срещна с семейството си веднага, щом достигна сушата. Той благодари на подкрепещите го през цялото му пътешествие екипажи и отвори бутилка шампанско. Французинът потегли от Ла-Манша с 21-метровия си триман Собедо Ултим. Според информацията на неговия сайт, той е плавал общо 49 дни, 3 часа, 7 минути и 38 секунди. Това е третият опит на Тома Кови да подобри предишния рекорд от 57 дни, постигнати от сънародника му Франсис Жуйон през 2008 година. Чудотворната икона на Пресвета Богородица седмострелна отново в София. Тя беше донесена за подклонение в руската патриаршия Свети Николай Чудотворец. На втория ден от Рождество Христово Негово Светейшество българският патриарх Неофит участва в литургия в руската църква Свети Николай Чудотворец в София. В храма за поклонение беше донесена и чудотворната икона на Пресвета Богородица Седмострелна.
Иконата смекчаване на злите сърца напомня на хората за необходимостта от милосърдие и търпимост, а проявата на лоши чувства и емоции като стрели пронизват гърдите на Божията майка. Иконата ще остане в храма и утре. И понеже е Коледа, днешният ни без коментар е на празнична тема. Става въпрос за една елха. Но тя е необичайна. В къща в американския град Бевъртън семейство е украсило 60-метрово коледно дърво. То е толкова голямо, че изглежда така, сякаш е пораснало от покрива. Необичайната гледка ви показваме в следващата минута. Завършваме с новините от сайта ни канал 3.bg. Лек автомобил, движещ се с висока скорост, се вряза в будка за бърза закуска на столичния булевард Сливница. Инцидентът е станал след сблъсък с друга кола. Оказва се, че шофьорът превишил скоростта, защото го гонели полицаи. От удара колата изхвърчала и буквално помляла масите пред заведението. Пострадала една жена. Откарана е в болница с съмнения за счупени крайници. Условията в планините не са подходящи за туризъм, предупреждават от Планинската спасителна служба, четем още на сайта ни. Лифтовете, съоръжения в курортите продължават да работят, но се призовават всички ентусиасти да бъдат предпазливи. Няма регистрирани инциденти в планината през изминалото денонощие, съобщават спасителите. И още от канал 3.bg. Две талантливи дами от България наскоро изумиха строгото жури на най-голямото сладкарско шоу за торти в Бирмингам. Тортата им с дядо Коледа и забавните му помощници срази оценяващите. Оригиналното изпълнение на Елза Балджийска и Цветелина Герова беше високо оценена и българките получиха заслужен златен медал. На финал да си припомним кои бяха водещите теми на 26 декември. Голямото завръщане след празниците, белязано от инциденти, катастрофи и задръствания. Над 1400 пациенти минаха през Пирогов пред празничните дни. Светът скърби за поп иконата Джордж Майкъл. Първи версии за трагедията с разбилия се самолет Ту-154. Над 3000 души бяха изненадващо евакуирани в Москва. Без сняг за Коледа, да очакваме ли такъв обаче за Нова година, ще разберете сега от прогнозата за времето. След това ще видите най-важното от спорта, което ще ви представи Мартин Гошев. Хубава вечер! Вторник температурите се увеличават, времето чувствително ще се затопли. Максималните стойности ще се повишат и ще прехвърлят 10 градуса на някои места. Минималните в сутрешните часове ще са между минус 2 и 3 градуса. Над планините ще бъде предимно облачно, мъгливо и на места главно в часовете преди обяд ще превалява сняг. Над Черноморието ще е предимно облачно, но само на отделни места ще има слаби ръмежи. Високите температури обаче ще ни зарадват за кратко. Още в сряда стойностите отново падат рязко, силен вятър ще донесе студен въздух почти навсякъде. Валежи от сняг ще засипят много части на страната. В четвъртък застудяването ще продължи и главно в източната половина ще има слаби превалявания от сняг. Студено и ветровито ще остане до края на седмицата, а малко по-високи температури се очакват едва в първите дни на новата година.